С какво участвате на фестивала? Ние сме от театър Мелпомена и на 13 ще имаме представление. Играем пиесата "Доктор". Ти като гледам си от атракционите? Да, от най-атракционните съм. Къде ти е костюма? Нямам костюм, включих се внезапно. Значи показваш, че всеки може да е креативен по какъвто си иска начин. Разбира се, че всеки може да е креативен, когато поиска. Просто трябва да му дойде отвътре. Отвътре трябва да го чувства. Я покажи нещо с обръча. Ти направо можеш да питаш ръководителите да се присъединиш към атракционите. Аз направо се присъединявам. Още утре, братле. Good evening, ladies and gentlemen. Добрий вечер, дами и господа. Добър вечер, скъпи приятели. Good evening, dear friends of Созопол. Започва 17-тият международен младежки фестивал на изкуствата Музите 2023. Фестивалът, на който цени и укриля таланта и всеотдайността към Негово Величество изкуството. Аз съм Ивайло Гандев, актьор от Сливенския драматичен театър Стефан Киров и ще се опитам да бъда максимално адекватен на енергията, която строи от всички тези млади хора. 17-то издание на фестивал Музите се провежда под патронажа на госпожа Илияна Йотова, вице-президент на Република България. И се осъществява с подкрепата на община Созопол. Моля вашите аплодисменти за община Созопол. С партньорство на читалище Отец Паисий 1896. С партньорство на Изпълнителна агенция за българите в чужбина. А сега, уважаеми госпожи и господа, ми позволете да предоставя възможността и честта да открие втора сесия на 17-то издание на фестивала Музите на госпожа Христина Кръстева,
председател на Сдружение Музите и директор на фестивала. Добър вечер, Созопол! Уважаеми дами и господа, скъпи приятели! Добре дошли на втората сесия на 17-ти Международен младежки фестивал на изкуствата Музите! Добре дошли на празника на всички музи! Тържество с енергия и послание за младост и красота, за творчество и вдъхновение. Пожелавам на всички участници прекрасна творческа надпревара и незабравими моменти в любимия Созопол. На добър час на втората сесия на 17-ти сезон на Музите! Наистина, нека да е на добър час. А сега поздравителен адрес от името на Изпълнителна агенция за българите в чужбина ще поднесе госпожа Лили Спасова, главен експерт български общности и информационна дейност. Здравей, Созопол! Имам честа от името на изпълнителния директор на Агенцията за българите в чужбина, госпожа Райна Манджукова, и от името на целия ни екип да поздравя всички участници в този чудесен фестивал. Ние обичаме музите. Всяка година каним наши сънародници от българските общности зад граница, които се включват и участват. И сме много щастливи, че тази година са повече от 90 участника от различни места по света, като Република Сърбия, Украйна, Молдова, Германия, Италия. Със сигурност пропускам някоя държава. Пожелавам успех на всички участници във фестивала от името на екипа и на нашия директор и много усмивки и вдъхновение. Благодаря. А сега, за приветствено слово, моля да заповяда на сцената госпожа Анна Мария Гюзелева, официален гост на събитието, член жури музикално изкуство и председател на фондация Никола Гюзелев. А сега, след тази така официална част, ще следва още по-официалната част, а това ще е всъщност да се насладим на концертната програма на нашите участници. И така, първи участник, имащ честа да излезе на тази сцена, е Детско-юношески оркестър за народна музика Средногорци, школа Средногорци, град Пирдоп, ръководител Цветина Грамова и Десислава Василева. И така, уважаеми дами и господа, преди следващото изпълнение ще си позволя да обявя журито, което ще оценява театралните спектакли на тези млади, енергични, пълни с ентузиазъм хора. А това са именно Христина Арсенова. Завършва надпис Кръстю Сарафов, режисура за куклен театър в класа на Юлия Огнянова. Завършила е английска езикова гимназия. Член на журито е господин Димитър Марков. Завършил надпис Кръстю Сарафов, специалност актьорство за драматичен